Здравейте, аз съм Шарки и днеска ще поиграем малко World Cup мод. Мод, който наистина не бяхме барли от много време, мод, който занимарихме буквално, защото играта стана много скучна. И мод, в който доста неща се случиха, откакто за последно бяхме заедно. Пакнахме няколко допълнителни икони от SBC-то за икона, пакнахме Еден Азар, също Серхио Бускетс, пакнахме Филипе Луиши, като цял отбор ни изглежда по този начин. Пакнахме и Лев Яшин, обаче той не струва, затова го дадохме обратно в SBC-то. Имаме също Марко Ройс, Мохамед Салах вече също е в състава ни, който може да свържи с Елнини, сега се забелязвам, но това е друга тема. Вероятно чакам да пакнем някой хубав защитник и ще преминем към формация с трима в отбрана, за да можем тогава да ползваме и Ройс, и Салах като крила. Но в днешния епизод ще отворим три пакета. И от тези три пакета, каквито играчи ни са паднат, ще се опитаме да създадем отбор около тях и ще влезем да изиграем един двубой в онлайн турнира. Пакваме борт. Разбира се, в тия три пакета не очаквам да пакнем. Нужните играчи, за да направим състав само от около тях. Та нека да отворим втория пакет, тоя пакет ще го скипнем да видим какво има в него. Те са ми най-интересните пакети, когато не знаеш какво си пакнал. Филипе Коутиньо! 89 апгрейд над Филипе Коутиньо при това. Стана играч на матча, мисля, че в двубоя срещу Швейцария, или поне от FIFA гледна точка го броят за играч на матча. Уникална карта, която с кеф ще ползвам. Също и Карлос Бака пакваме, така че атаката ни ще е от Южна Америка. То се личи още от сега. Ако нямаме играчи в нужните позиции, които ни трябват, ще сложим играч, който вече го имаме в състава, за да допълним за кемистрито. Предполагам Филипе Луи ще играе като ляв бек, защото за сега нямаме такъв. Пакваме още един борт, което е много лошо, защото само един борт. Мексиканец, Хауф, падане, Ерера. Ерера също получи апгрейд на друг. Вероятно ще ползваме Карлос Вея и Ерера в един и същи отбор. Те задължително ще бъдат в състава, защото са най-високо рентите карти. Нека не се лигаем, ще играем в формация 4-3-3. Това ще ни е най-лесната просто. Като Вея ще играе тук. Така. Нека да си върнем CDB. Ева Хмади може в позицията поне да играе сега. Тук можем да сложим който се искаме и мисля, че знам кой ще сложа, за да хванат кемистри повечето. И като лавбек Филипе Луиш. Просто защото той е единствено, който може да даде връзка. Кемистри 55, да видим една икона Диего Марадона, колко може да вдигне кемистрито на 68, като повечето ще играят на кемистри. Всъщност, за да е по-интересно, виждам, че вероятно ще имаме доста слаби играчи. Ще хвърлим Браун ID, ще рискуваме и ще го хвърлим в едно апгрейд SBC. Апгрейд за Южна Америка, мисля, че ще ни е най-полезно, защото ако пакнем някой хубав халф, ще можем да извадим Ел Ахмади. Така че в момент си измислям правила просто. Не ми обръщайте внимание. Така ще хвърлим този Лемос трябва да остане. Един Суареш, един Меси биха паснали доста добре на състава. Разбира се, може и някой централен бранител. Тоя пакет също ще го скипнем просто, защото има. Явно като скипваме ни върви повече. Дали е така? Не е така, но Пасторе пакваме. Луис Густаво пакваме и Фагнер. Така че тия тримата ще влезат веднага в състава. Кин двата случая хваща това кемистри, така че аз искам да ползвам Коутиньо. Пасторе ще дойде резерва с Ел Ахмади и с CDB. Да видим как се представи Филипе Коутиньо в дебюта си за отбора, също така как се представят Ектор Ерера, Карлос Вея, Луис Густаво, който вече го имахме, но не знам дали въобще съм го ползвал в един матч, просто го дадох за SBC. Карлос Бак също така, Фагнер не съм го ползвал също никога, интересно ми и той. Абе, като цяло не съм ползвал южноамерикански състави, така че ще ми е интересно в този случай. И разбира се, Диего Армандо Марадона. Ще може ли да командва всички в центъра? Изправяме срещу състав с Тимо Вернер, Робърт Левандовски, три икони, Деко Марадона и Джей Джей Окоча, Миранда и Александро отляво, Модрич отдясно заедно с сръбски защитник, мисля, че това е Максимович, и с Серхио Рамос, и на вратата Руи Патрисио. Коутиньо има и много хубави центриране, така че да видим дали ще успее да намери Карлос Бака. Намира го, но Бака тръгна да пада предварително, за да направи плонж. Е, в момента ми кажете, почваме с булшита рано.
Густаво стигна до топката. Но разбира се, след рикошета тя се върна в Тимо Вернер. И гол на Филипе Коутиньо в четвъртата минута. Асистенция на Карлос Бака. Браво на Филипе. Вероятно ще пробваме състава в два мача. Не върви само в един мър. Уау, какво подаване на Коутиньо. Смени фланга много добре. Карлос Вея. Търси Карлос Бака. Съименика в атаката му бележи. И 2 на 0 в 8-та минута. Мисля, че това е реч, който именно заради това ще пробваме състава наистина и във втори двубой. Не върви просто само в един. И да беше реч, който на малко по-късно, поне да натрупаме малко статистика за отбора. Ние може да направим изцяло южноамерикански отбор, защото имаме в състава си и Ди Мария, който заедно с Пасторе наистина отляво могат да застанат вместо мексиканската комбина. Вижте срещу какъв състав се изправяме. Хълк заедно с иконата Линекер и с иконата Ел Матадор. Ернандес в атака в халфата линия. Деко, Окоча и Марадона, разбира се, в защита. Има Фернандес, Пуйол, Тиаго Силва, някакъв поляк. И на вратата Лев Яшин, доста силен състав, но няма дефанзивни халфове от тримата в центъра, така че вероятно в защита ще бъде само с четирима в най-добрия случай за него. Добро хрумване на Карлос Бака към съименника му Карлос Вея, но не му се получи. Но този път му се получи и Карлос Вея бележи срещу Лев Яшин в 13-та минута, с което мисля, че даваме добро начало за излизане от груповата фаза в този турнир от някой друг. Бака тръгва и Бака се измъква за сега от Карлес Пуйол. Търси на задна града Филипе Коутиньо и резултата е 2 на 0. Буквално едно към едно с предния двобой Коутиньо бележи. Също обаче един от Карлосите бележи. В този случай Карлос Вея, докато в предния беше Бака. Хубав пробив, но няма как да успее с центриране срещу нас. Бака в момента беше изблъскан от Марадона и вижте, просто топката се връща в неговите играчи. Ако ще вкарва, вероятно ще е в тая атака. Да, просто брилянтно. Диего Марадона изблъска Карлос Бака. Бака явно е по-слаб от Марадона. Вея комбинира с Ектор Ерера. Вея и успява да се измъкне. Търси Марадона към центъра. Марадона от своя страна се измъква от Бака. Вижте ги, те сами си препречват пътя нашите играчи. Топката е за Коутиньо и резултата е 3 на 1. Филипе Коутиньо с трето попадение, откакто го пакнахме. Ето трето попадение в рамките на 40 минути игра само. И това не вярвам да е реч, който по-скоро ще промени нещо. Формация ли? Играч ли ще вкара? Не знам. Опитва се да му върне услугата. Вея търси Коутиньо. Какъв пропуск на Филипе Коутиньо. Отново той. И добра намеса на Лев Яшин. И в двата случая Яшин се намеси превъзходно, но и Коутиньо можеше просто по-добре да отиграе това положение. След това последва слабо центриране. Ние нямаме много високи играчи между другото, така че не знам защо въобще центрирах в този случай. Говоряки за Коутиньо, той гони Берешински. Слаба намеса на Вагнер, който буквално позволи да бъде летяно в нашото наказателно поле. Гол, мисли си, че може да има засада първоначално, но мисля, че именно Фагнер я покри. Гол на Хълк с глава в 60-та минута. Интригата се завръща. Вижте го, Фагнер въобще не си дае никакъв зор да подгони противника ни. Не знам за какво така слабо изигра положението Фагнер. И Дуспа спечелена от Филипе Коутиньо. Буквално мина като влак през малка гара Филипе Коутиньо и Тиаго Силва изпусна влака. И се блъсна в него на всичкото отгоре. Повали го за Дуспа. А Коутиньо ще изпълни, защото е на хетрик. Той е спечели Дуспата, така че ще е най-честно да е той. Да видим. А, ето е стрелката. Сега може да видите на къде ще бием. Ще бием, ако може, горе в дясно. Мисля, че ще я спаси. Не, много добро изпълнение на Филипе Коутиньо, с което реализира гол номер 4 в двата мача, в които игра. Те дори не бяха два, защото буквално първият мач Рейч, който дойде рано. Линекер измъкна се от Лемос и хубав изстрел. Много хубав киков глич използва. Бразилските ни защитници като цяло са доста некоординирани. И Фагнер, и Филипе Луиш не са притекоха на помощ. И язък за дуспата на Коутиньо. Пак ще трябва да я печели. Лемос печели единоборство, но топката пак се връща в Линекер, който вероятно ще потърси някой от Хълк и Ел Матадор. Този път успяхме да се намесим по-добре. Ел Ахмади измъква се, търси Ерера. Ерера от своя страна търси Карлос Бака. Карлос Бака прехвърля Лев Яшин и резултата е 5 на 3. Много хубав прехвърлящ удар на Карлос.
С което и той наистина за двата двубоя, в които игра, и срещу опозицията, и срещу опозицията, срещу която се изправи в тези два двубоя, и двата реализира. Така че, разбира се, този опонент като цяло нищо не прави специално. Буквално спринтира само с играч. Е, това беше страшен кик-офф глич отново. Буквално можеш да спринтираш в тая FIFA. Буквално в този мод можеш да спринтирате само срещу опозицията. И ето вижте колко некоординирано. Втори номер Майкъл Кийн, колко некоординирано. Вместо дори да затвори, той не си даде зор дори да затвори коридора за подаване. За сега експеримента с Хавиер Пастори като крило не бачка добре. Хубаво подаване за Карлос Бака. Коутиньо 6 на 4. Е, стига да е, стига с тия киков гличове. Ел Ахмади на Месиса, бе. Браво на Ел Ахмади. Пасторе намира Бака, който бива преследван от Пуйо. Бака минава и покрай Марадона. Може ли да прехвърли от тук Лев Яшин? Не. Малко прекали със силата. Иначе в като точно сгубиваш този удар. Пасторе закъсня, може да отнеме топката. Опонента ни заигра с повече хора в атака. И вероятно ще реализира Тиаго Силва. Какъв изстрел на Тиаго Силва на по-слабия му ляв крак. Мисля, че той всъщност е по-силно, не съм сигурен при него. Кевин Трап, ако след този матч мислите да си взимате Кевин Трап на врата, т.е. не да го взимате, ако го имате и бихте искали да го пробвате, не дейте. Просто, вярно в повечето случаи опонента ни подаше кик-офф глича, кик-офф глича трудно се побеждава. Отвратително подаване, Майкъл Кийн просто така закупава отбора заедно с Фагнер. Това трябва да е аут, добре, справихме се и мисля, че вече трябва да наближава края на двубоя. Много хубаво подаване, Хълк, срещу него е Марио Лемос, Лемос е преодолян, Хълк. Изстрел на Хълк, какъв гол, 6 на 6, с което мисля, че отпадаме от групата. Мисля, че този гол, боже, спре спокойно да означава, че сме отпаднали от групата и няма да минем в нокаут фазата. Край на двубоя, както се случи с националния отбор на България, така и тука. Нека да видим, отпадаме ли или минаваме груповата фаза. Минаваме груповата фаза, така че добре. Много приказки за нищо. Нека да отворим тези пакети. Само да кажа, Филипе Коутиньо наистина е уникален играч, обаче трябва да намерите силни играчи около него, за да го поддържат, защото повярвайте ми, видяхте колко слабо играха останалите. В смисъл, нападението го биваш и халфата линия до някъде. Но в защита единствено Марио Лемос може да ви потрябва. Кейн в никакъв случай. Фагнер и Филипе Луиш още по-малко. Ще скипнем пакетите, в които няма борт. В смисъл, очаквам и в Ultimate Team да нямаме Аяла, пакваме от Мексико, което може да е доста полезно за евентуални връзки именно с Карлос Вея и с Ерера. Ние като цяло вече имаме доста мексиканци заедно и с Ел Матадор. Тоя пич го дадохме по-рано за SBC, така че в момента си го връщаме обратно и ето го 7.5K пакета, с който ще завършим в World Cup мода. Има борт. Моля те, бъди бразилец. Помогни на Коутиньо. Баран, Коутити. И пепа, който вече го имаме, така че. Да, не е кой знае какво. Може да има нещо хубаво, обаче не. Сигурдсон, Галес и НДЕ. Нека да влезем сега в Ultimate Team, където има фестивал на футбола, поне така се води тая нова промоция на EA Sports, която буквално всеки играч, който се е представил силно на световното, е получил апгрейдната карта, която е направил като Team of the Season. И целта ни е сега да пакнем някоя, макар че ме съмнява от 37.5K пакета да пакнем. Ако има специални пакети, ще отворим специален пакет. Нека да се разочароваме напълно. Що можем, трябва да се разочароваме напълно. И сега гледате, ако пакнем някой от 7.5K пакет, това е върха. Но просто те са високо ретните, така че много ме съмнява да пакнем нещо хубаво. Добре, няма порт, дори няма рейер играч. Той затова пакети не си струва да отваряте. Спестявайте си коинс по-добре. И ксенянга ще спестите за даден играч. Играйте матчове, спестявайте си коинс. Джозе Мориньо, за кой ли път го паквам, така че просто ще го продадем за пореден път. Този пакет с Томас Мюлер искам да ми даде играча на матча от Мексико-Германия, ако може. Не е Лозано, но за сметка на това вече пакнахме реер играч, което е. Има подобрения. О, Слимани, 82 рейтнате, така че. Виждате специални Shadow и Dead Eye карти, където ти бустват всички неща.
Супер! Не са зле тези екипи, обаче, просто за коинс. За коинс правим всичко, така че. И време за последния. Има промо пакет, така че вероятно ще отворим някакво промо пакета. Сега, заслужава да... заслужавате още неща. Този път двама рейер играчи, които не са бордове, така че най-много 80 рейтна според мен да е. Изненадайте ма да е, EA. Не, 76 Янчке. И Поденс, който е 76 също. Ако пакнем борд в Rare Gold пакета, ще отворим и 100K пакет. Това е. Я да видим. Еми, съдба. Какво да ви кажа? Не, просто не си струва. Това си е хазарт. Не си струва да отваряте пакети. Пак имаме Андреас Кристенсен, който трябваше да е играч на мача от мача на Дания. Те я дадоха на Кристиан Полсен. Ай, втори шанс. Втори шанс. Както казвам, че това е хазарт. И е пристрастяващо. Еми, виждате, пак няма повод. Какво да направя? EA просто не искат да отварям пакети. Спокойно, EA, няма да отварям пакети. И вижте, това ще е отвратителен пакет. Да. 77 е най-високо рейтнати играч в целия пакет. Това говори много. Има SBC за мега пакет. Мисля, че има и марки матчъпс, така че вероятно с тях ще завършим, ако успея да ги завърша. Нека да видим дали можем да ги завършим все пак. Национални състави изискват. Не изглежда сложно. Ще се върна след малко. И вече имаме 6 пакета допълнителни, които да отворим. Сега ще започнем с най-слабия, който е пак 7,5K. Този път ще го скипнем. Скипнахме и пакнахме Coutinho. Сега може ли пак Coutinho? Видите, Донса, в смисъл същото е. Така, сега, как да ги подредим? Той изгледа слаб пакет, защото има само един рейер и него ще го скипнем. Айде нещо хубаво, поне борд да пакнем. Разбирам, че вероятността е малка. Добре, Бака е близо до борд. 82 рейтнат играч, все пак. Ама е нон-рейер. Искам рейер играч. Шестима рейер имаме тука. Обаче само двама от тях са голд. Може ли борд? И пакваме борд. Сега с оглед на настоящите карти е слаба, но иначе също така, така че добър пакет горе-долу може да се каже. Все пак рейер играч имаш само. Останаха ни три, от които последните два на теория са най-хубавите. Няма бордове, само един борд. Колко пакета отворихме? Бен Арфа го дадохме за SBC, така че в момента си го прибираме, това е хубаво. И така, нека първо правим Gold Players пакет да отворим. От тука нищо не очаквам. Никога не съм паквал. Този път пакнах на борд. Моля да бъди нещо хубаво. Испанец. Халф. Иниеста. Иниеста пакваме. Браво. Браво. Има ли нещо друго? Не. Смолников, Елия, Мендеш. Отново Ислам Слимани. И Гачинович. Който може да върви за нещо, защото едно от тези пситата беше за сръбски национален отбор. Последен пакет вече, със сигурност. Че наистина си е много пристрастяващо. И отново борд. Не е специална карта, но... какво се прави? Испанец, нападател. Арица Дурис, Атлетик. С това вече завършваме със сигурност епизода. Още един борд. Храдецки. Карлос Вея, който беше в отбора ни. За онва 6 на 6. За 2 на 0 беше, но... 6 на 6 ще остане спомените. Вече със сигурност мога да ви кажа. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал клипа. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Аз бях Шарки. Чао, чао. До другия път.